Продължаваме в студиото с един изключително интересен, надявам се, разговор, който ще се получи основно за родителите. Защото аз винаги съм убедена, че всичко започва от тях, от семейството, от възпитанието и модела на поведение, което бъде наложено именно от родителите. След това се нарежда и училището, средата, в която живеят децата. Темата ни тази сутрин, аз вече обявих опасностите от безконтролното общуване в интернет. По тази тема гост в студиото е Десислава Василева, секретар на Комисията по противообществени прояви на непълнолетни и малолетни в Бургас. Актуалният повод – една разяснителна кампания, госпожо Василева, която започва пилотно от Бургас. Отново Бургас е първи и ще се проведе, разбира се, на територията на цялата страна. Беше гост тук говорителя на главния прокурор Цацаров и с това беше даден официален старт на кампанията. Иначе обаче, госпожо Василева, здравейте и добре дошли в студиото. Здравейте. Кампанията започна всъщност още по-рано. Кампанията започна миналата седмица. Бяхме в Френската гимназия, в математическата и продължаваме, тъй като сме решили да обхванем всички девети класове. 6 гимназии са избрани за тази инициатива. Тя е по, да не забравим да кажем, че е по инициатива на прокуратурата. Но още миналото лято имахме предварителна среща с представители на общината, на прокуратурата и на МВР. И ние прегърнахме тази идея, защото много трябва да се работи за това какво правят децата в интернет. Дори съм на мнение, че би трябвало да влезе в учебния план превенцията в интернет. Защото в този дигитален свят, в който живеем, навлиза все повече и повече големия престой в интернет. И колкото може да бъде полезен той, толкова може да бъде и опасен. Кампанията е насочена към гимназиите. Да. Тоест в тази възраст на учениците, макар че според мен би трябвало и може и още по-рано да се започне тази превенция, за която говорите. Ние от местната комисия влизаме и при по-малки деца, без много шум, по покани на училищата. Предстои ни да такива часове ни предстоят в училище, основно училище Бенковски. Като начало там сме поканени. Миналата година влизахме в Кирил и Методий и при по-малките, и при по-големите. Така че отворени сме и по покана на училищата ходим. Това е заложено в нашата програма и не само с теми свързани с киберпрестъпленията, но и с теми свързани с противообществените прояви като цяло. Да, вие отбелязахте и мисля, че е хубаво, може би още тук в този момент да отбележим, че са редица и други противообществени прояви, които за възрастните не се приемат като проблем, като престъпление, но при децата са и вие следите и за тях. Можем да ги изброим накратко и да продължим после по темата. Да, искам да кажа, че престъпления, които са при възрастните, прокуратурата преценява дали са извършени от лекомислие и увлечение. Има един член от наказателния кодекс, който ги освобождава от наказателна отговорност и когато прокурора прецени, те идват при нас и при нас се разглеждат възпитателни дела, които много наподобяват тези в съдебна зала, но ние налагаме възпитателни мерки и не се отразява на съдебното досие. Разбира се, ако има по-тежки престъпления, те след 14 години младежите подлежат и на наказателна отговорност и това трябва много добре да го знаят, ние им го подчертаваме. Но има престъпления, които са има противообществени прояви, които не се считат за престъпления при възрастните. При децата се считат и ние разглеждаме възпитателни дела. Имали сме такива случаи, като бягство от дома, употребата на алкохол и различни злоупотреби в интернет мрежата, които на тях им се струват на шега, да крадат различни профили или снимки, които да манипулират. Много често това правят със своите учители. Не всички учители разбират от тънка ирония, обиждат се. А тя понякога не е и толкова тънка. Да, така е. И веднага можем да посочим скандалния пример, който наистина унизи един човек, едно човешко същество, на първо място, а след това учител. Точно. С манипулацията на негова така наречена гола снимка, която се разпространи в
интернет. Вие дори посочихте термина вече за това явление. Мемета се казват. Мемета. Да, това са снимки, на които се слага различен текст от живота в училище. В Бургас, слава богу, нямаме толкова брутални. Но има. Даже разбрах, че в математическа гимназия учителката по психология ми каза, че са провели такава дискусия в часа по психология, като децата са разделени на две, за мемета, против мемета и са изказани различни мнения. Това... Обикновено, какво представлява такова едно меме? Защото нали, с тази снимка случая беше доста драстичен и жесток, но има да речем и по-безобидни. Какви манипулации се извършват върху снимки преди да се пуснат в интернет? Какви са закачките? Доколкото разбрах, децата правят различни приложения, в затворена група дискутират коя да сложат, така че при тях също има някаква бариера да не бъде прекалено обидно. Може би нашите деца са интелигентни деца. Закачки с училищния стол, с някакви липса на штори, например. Нали, искаш штори, лепете листи. Ще пишем най-важното и преписваш цели учебник, някакви такива неща. Да, което всъщност пък в случая май посочва така една будна гражданственост. Т.е. те реагират на безмислици понякога, да, в образованието. Да, именно. Може да се разгледа и от тази страна. Точка. И аз мисля, че някои от тях дори биха били полезни на учителите и могат да си извадят своите изводи. А има ли обаче закачки с учителите? Примерно с безумно облекло или някакви недъзи, което вече има не... И такива, има и такива, които минават границите. Да. И които, за които ние сме разглеждали възпитателни дела. Например, две момичета се скарват помежду си, едното публикува некролог на другото. Съответно, имаше вече и тежки психически последици при родителя на детето и при самото дете. С него също трябваше да работи психолог. Извършителката на тази противообществена проява също осъзна своята грешка. При нея също премина процес на обмислене, премислене. Така че това също не е приятно. Нали, трябва да се знае с кого ще си направим шега, да се помисли как тя ще се отрази на този човек. Това са така наречените мемета. Да. Шеги, които понякога могат да отидат и в сферата на черния хумор, както виждаме, и да не нанесат така поне емоционални щети на хората, okay, които станат жертви. Влизат ли в всички тези противообществени прояви, които разглеждате? Предполагам, че да. Клипчетата с тормоз, с насилие. Имаме ли чести с такива случаи в Бургас? Слава богу, нямаме чести, но имаме такива. И това е най-често... Точно за такива прояви най-често разглеждаме възпитателни дела. Когато има някъде бой, някой го заснема, това нещо се качва в интернет, вижда се и от медиите, много бързо се самосезират от Държавна агенция за закрила на детето, правим координационни механизми за деца, жертва на насилие, взимат се редица мерки, ние разбира се, вършим си работата. Но, за съжаление, това са проявите. Щетите върху съответните деца остават. За съжаление, да. Това е всъщност. И много често пък войната преминава между родителите. Случва се така, че децата се разбират помежду си, но на ниво родители нещата не стоят така. Войната продължава по-дълго там. Да. Да, аз за това започнах и с родителите, защото от тях започва и там свършва винаги. Те трябва да са въвлечени в модела. В тази разяснителна кампания, всъщност, те ще бъдат ли включени по някакъв начин? На този етап не, но говорим и мислим това да започне от до година. Трябва да се подготвим, защото родителите са на различно ниво с познания върху интернет и компютрите въобще. Има едно поколение родители, които изобщо не разбират от компютри. Има друго поколение, което разбира, но превенция от страна на родителите задължително трябва да има. А ние това, което говорим в тази разяснителна кампания, е това как децата да защитят социалните мрежи, в които те така широко са се настанили. Тук даже мисля, че
имат вина и учителите, особено и при по-малките ученици. Например, моя син, когато беше в пети клас, той не проявяваше абсолютно никакъв интерес към Фейсбук, но се прибра и каза: мамо, трябва да си направи регистрация, защото ще има група на класа, там ще дават домашните, това е много модерно. Има отговорник от класа, който отговаря за домашните, учителите дават на него домашните и той ги вписва в тази затворена група на класа във Фейсбук. И така моя син всъщност едва ли не по принуда да влезе направи регистрация в Фейсбук, да. И да. Там в групите, когато си нарочат някои дете и започва отначало с някакъв хумор, убитите прерастват и в по-големи. Знаете, при децата те са много емоционални. И то при възрастните се случва често, да. При някой по-щекотлив въпрос. Всички знаем какво се разразява отдолу като коментари, какви да. Войни настъпват, че едно блокиране, че едно разблокиране и възрастните стават като едни деца, така почти обезумяват. Пък какво става при лошото децата? Лошото е, че в групата на класа няма много учители или изобщо няма. Няма възрастни, това са само деца. Да, и когато нещо се случва, обикновено ние разбираме от някой родител, който все пак има по-голям контрол и проверява какво прави детето му в интернет. И всъщност това ли е основното? Ето вие го казахте. Трябва да се държи контрол върху това какво правят децата в интернет. Освен контрол и ние да им обърнем какви са опасностите, внимание върху това, именно. Какви са опасностите, да. Така че те сами да могат да защитават своята мрежа и да пазят своето интернет досие, ако мога да го нарека, чисто. Защото това, което основно им разясняваме, че в интернет нищо не изчезва. Че с копчето Delete нещата не се свършват. Защото над 90% от информацията, която е изтекла, тя някъде се пази. И може да се отрази в бъдеще, когато те са започнали своя житейски и самостоятелен живот, да излезе някаква информация от някакви, аз им казвам, кифлински снимки, недосмислици, от купони, което да повлияе след както това на тяхната кариера. Както се е случило за някои политици, точно например, така, да. Или други да. Хора, както отбелязвате с кариера. Виждали сме дори в световен мащаб как се изравят подобни уличаващи информации, така. Които могат да навредят на човека. Да, това е интересен акцент. И тук да попитам вече за другите акценти, които са поставени, защото те опасностите в интернет са наистина много и вие едва ли ще можете за всяко едно нещо с подробности, но как е конструирана наистина? Вие бяхте лектор на тази среща с която се проведе за старта на кампанията в Бургас. Вашата лекция първо на каква тема беше? Нашата лекция е за ние представяме едно филмче и след това го дискутираме за механизма, по който педофилите се възползват от децата. Един първо, от най-опасните всъщност така е, това акценти. Е един и огромен бизнес, това са едни болни хора и много други хора с престъпни намерения, които искат да се облагодетелстват финансово и обслужват интересите на тези болни хора. Какво разгледахте в лекцията си? Подходите на тези хора бяха ли точно механизма, по който да. Те успяват да заловят някой да го поставят в положение на жертва. Защото жертвите на такива престъпления се поставят в позиция, в която те да се срамуват, да се страхуват и да се чувстват в безизходно положение. Има и случаи, които, слава Богу, в Бургас нямаме, които завършват с фатален край, защото в тази крехка възраст те не могат да преценят всичко и доколко са затънали. Всичко им се вижда много страшно, това, че ще разберат родителите, че ще разберат приятелите, че всички ще се подиграват. Това е края на живота. Това е края на живота, точно колко така. Колко случаи в България има такива за България? Ние нямаме данни в нашата комисия. Има. От време на време се чуват в медиите, по-скоро от полицията биха могли да кажат. Предполагам, че те да. Следят вие тези... Вие сте партньори да. С полицията ние в този проект? Работим в този проект, да, но по принцип местната комисия и инспекторите детска педагогическа стая и дома за временно настаняване на малолетни и непълнолетни работим по един и същи закон.
който е за борба с противобществените прояви на малолетните и непълнолетните. Казахте, че филмче е показано. А дали е по реални случаи, възстановки? Филмчето е много свежо, то е анимация. Но това е механизма всъщност. Децата много се смеят, след това много дискутират. Как се случва? Как се случва? Най-вече от там, че не са защитени, виждат се приятелските листи. Когато тръгват да пътуват, почват да се качват снимки, ето ние тръгваме с семейството, отиваме на почивка. Да. Отбелязват братя, сестри и за един съвсем непознат човек, когато отвори един профил, когато разгледа листата на приятелите, види кои са родителите, често се отбелязва кой какво работи и прочете всички коментари, за възрастния човек не е трудно да се изгради представа за характера, за податливостта на това дете. След това много са интересни сайтовете с порнографска информация за децата, по-скоро, за и за непълнолетните. Там, знаете, винаги има едно предупреждение, имате ли 18 години или нямате. Не е трудно да се кликне, че имам 18 години. Но гледането на такава информация също деформира съзнанието. Каквото и да гледаме, то се отразява на нашите чувства и емоции. Особено в тази възраст. Да, знаете, дори и филми да гледаме, някои възрастни хора плачат, минават през своята емоция. Гледането на убийства също влияе на психиката, особено на децата. Така че трябва да се знае какво се гледа. Дали ще по телевизията, дали през компютъра, това няма абсолютно никакво значение. Та съдържанието на това филмче е как си говори с едно момиче, която изглежда много хубаво. Започват разговори за емоциите, за красотата. Ми сега много, много си секси, може ли да те видя? И кара всъщност детето да се поразсъблече малко пред камера. В същото време от срещната страна това се заснема. След това този материал се използва за манипулация и се... И за шантаж. Тоест, да, че всички, да, ти познаваш ли тези хора? Да, това е моето семейство, ами те ще видят този филм, който ние вече имаме. И ако ти не правиш това, което ние искаме, с теб е свършено. И това е начинът, по който те си представят, особено по-малките, големите са наясно, но по-малките си го представят педофила като много страшен човек. А в същото време те са с профил на деца, с откраднати снимки, с чужда самоличност. И много обръщаме внимание на това кого приемаме в интернет и знаем ли кой е срещу нас в мрежата. Защото интернет дава една анонимност на хората, която е много добра за хората с престъпни намерения. Коментирахме това, че по статистика на службите, които се занимават с киберпрестъпленията, над 30 милиона са фалшивите профили в Фейсбук само. Има много други социални мрежи, които те ползват. Така че това са хора, които са там не за да се радват на снимките и пътешествията си, а да гледат кой какво прави. Дори за по-дребни битови кражби. Нали? Една информация, че ние отиваме на почивка, може да е сигнал, това и възрастни го правят, че в нашия апартамент, в нашата къща няма никой. Там е свободно пространство в момента и може да се извърши някакво престъпление, обир, кражба. Наистина стават все по-разширени възможностите с все по-голям замах и все по-големи възможности да се използват социалните мрежи за всякакви престъпления. Така. Върху какво акцентира прокуратурата? Ето, говорителят на Сотир Цацаров беше тук, Румяна Арнаудова. Тя също имаше лекция. Нейната тема... Те говорят за структурите, какво представлява по принцип прокуратурата, как могат да се подават сигнали. Вече как да реагираме на някакъв случай. На някакъв случай, към кого да се обръщаме. Разбира се, по-големите деца могат да направят, младежи вече могат да направят сами, че да се запазва тяхната анонимност, къде да го направят, как да го направят, докато по-малките трябва да се обръщат към хората, които ги обичат. Най-вече това са техните родители, техните учители, психолозите в училище.
но при всички положения към някой възрастен. Акцентират върху това, че дори ако са свидетели на престъпления, те трябва да подадат сигнал или пък ако нещо с тях се случва, да не го таят в себе си и да се страхуват. Да се страхуват най-вече, да, и да се обърнят към човек, който наистина може да им помогне. Защото те са склонни да споделят, но споделят помежду си. Опитват се заедно да решат някакъв проблем, но нямат този житейски опит, който има един възрастен човек и който има по-цялостна представа за това, което се случва и как може да се реагира. Точно така и именно за това се нуждаят от такива кампании. Всъщност казахме, че Бургас е пилотен, но такава разяснителна кампания всъщност вече е провеждана в Бургас, може би от други организации. За първи път ли така е организирана, институционална, широкомащабна? Ние вече 2 години подред с националната телевизия, отново с МВР, правим кампания «Кой е срещу мен в мрежата?». В тази кампания участват и представители на различни игри, интернет-игри, които споделят и личен опит, въпреки че са големи, какво ми се е случило, така че големите също не са защитени, също могат да бъдат измамени. И какви измами пък се случват през игрите, където аз много не съм наясно, но пък децата задават много адекватни въпроси на тях. Тази материя им е позната. И тази предходната година кампанията завърши с един ден без телефон, без интернет, с игри в отборни игри. Така че мисля, че много добре. Ние вече имаме опит от първата година, направихме своите изводи, къде сме направили пропуски и миналата година премина много, много по-добре, да. Сега 6 училища са обхванати в Бургас, но не на принципа по тяхно желание, а са избрани. Както казах, избрани са. Ние това го дискутирахме още през лятото. Всъщност МВР ни насочи към възрастовата група, която те имат повече представа. Нали, голяма част от престъпленията минават и през тях. И са в тази възрастова група. Да, и дискутирахме всъщност коя е най-уязвимата възрастова група. И решихме, че това е между 15-16 години, каквито са 9-ти клас. Така наречената тинейджърска. Да. Възраст. Дали ще има възможности да се разшири? Тоест, ако пък други гимназии проявят интерес, готови ли сте и там да протекат лекции? Ние отиваме от местната комисия, отиваме във всички гимназии, които ни поканят. Ако други гимназии имат интерес специално към тази кампания, предполагам, че и от другите две институции ще се съгласят. Разбира се, обаче те са много натоварени с и друга работа. Това е нещо допълнително, което правят. Ако на нас влиза в превантивния план, не знам при тях точно как стоят нещата, но са отворени и предполагам, че бихме могли да направим. Да. Кампанията вече стартира с какъв срок е? До края на месец март ние ще обхванем общо 6 училища, по две в месеца. Защото не искаме да разваляме учебния ритъм, ние се вместваме в часовете на класа, но трябва да се монтира мултимедия, имаме технически проблеми, не във всяко училище има зала, така че там където няма, ние ще влизаме паралелка по паралелка. Тук успяхме да ги обединим по 2 класа, такъв е капацитета на залата, и да минем в 3 лекции, но имаме такива, в които ще ходим и 5 и 6 пъти, зависимост от броя на паралелките. А като цифра, така изчислявали ли сте колко ученици ще успеете да обхванете с този първият етап? Не, аз първият, ако съм да скарана с цифрите, но класовете, да речем, са 26-27. В френската гимназия има 7 паралелки, мисля, в математическа са 6. В строителния техникум ще ходим, мисля, че пак са 7. Общо взето паралелките са между 6 и 7, да. Тоест, може лесно да се изчисли това. Коментирахте ли всъщност и вашата лична позиция каква е? Трябват ли промени в законодателството? Ето и прокуратурата е партньор в случая. Примерно с наказанията за подобни
така наречени киберпрестъпления, при измами, при педофилия засечена, така предоказана Много вина. Трудно се доказват тези престъпления, да. Много трудно се проследяват. Аз много не разбирам от... Но казват, специалистите казват, че има мрежа в мрежата. Много трудно се проследява откъде произлиза материала. То обикновено не е в нашата страна. С тези престъпления се занимава Интерпол. Те да. Са на трето място в световен мащаб. Вече. Така че имаме работа с организираната престъпност. Закони. Тоест, след това се закони. Нареждат, може би, наркотици и проституция и след това са тези. Не. Каква е поредицата? Терористичните са. Тероризма е на първо да, място. Да, организираната престъпност и вече киберпрестъпленията са на трето място. А на първо? Наркотрафика, така ли? Ами там съм, да, мисля, наркотрафика. Сега не мога тероризъм? Да... Тероризъм, да. Киберпрестъпление. Любопитно е, наистина, защото киберпрестъпността е сравнително така пеленаче, съвсем в сравнение с такива стари бизнеси, като много, наркотрафика. Много, като... Ами той вече се случва и през интернет. Това, да. Нали, също, всички видове престъпления, които може да си, ги, да си представите, минават през интернет. Дори вече. Терористичните... Знаете колко се там следи за различни думи, кодирани, закодирани, да точно се проследят така. Откъде. Издирват се потенциални... Да, а и те самите водят комуникация точно оттам. Хората са на големи разстояния. Така че това е бъдещето. Това е динамично се развива и ние не можем да очакваме нещо различно. Но е много трудно да бъдат заловени и осъдени хора за киберпрестъпления. Закони има, понеже вие ме питахте за законите. Именно, закони има, но когато се докажат такива престъпления, може би и вероятно получават своите заслужени наказания. Това е по-скоро от прокуратурата, мога да кажа. Но много трудно са за, трудни са за откриване, за доказване. За проследяване и точно така нататък. Така, да. Действително, като че ли, и това е не като че ли, а със сигурност, превенцията е най-добрият подход. Това е всъщност и акцента на тази кампания. Това се опитваме да повдигнем завесата и да им покажем какъв свят стои от другата страна. И сега малко и за тях да кажем, ето срещате се с тях. Какви въпроси най-често задават? От какво се вълнуват най-силно? Най-вероятно, често те сами ви подсказват на къде трябва да вървите. Ами аз съм много използвам филми в не само тази анимация, а има филми, които ползваме. И са ни предоставени от полицията, намират се и в интернет, може да се намерят, които отварят поле за дискусия. И когато те преминат през филма, през емоцията, за която преди малко говорихме, която предизвиква филмовия материал, те започват да задават и своите въпроси. При по-малките и много често се случва да започват да споделят как са приели за приятел някой непознат. Какви разговори са водени. Дори има и случаи, в които е имало, може би, наченки на... Тоест, в подсъзнанието на отсрещния човек е било това дете да бъде превърнато в жертва. Да, точно и започват, започват да споделят. Разбира се, на нашите срещи винаги присъстват педагогическите съветници, училищните психолози, които след това продължават разговора в своя кабинет. Така че смятам, че има полза. Освен, че широк кръг деца научават това как да се защитават, такива, които са дали индикации, че нещо се е случило при тях, разговорът продължава. А кампанията ще продължи ли и след изтичането и предполагам, че може да се нарече като някакъв първи етап, първа стъпка така и е, там нататък ще посочи пътя. Да. Ние сега виждаме своя опит, какво можем да вкараме още, какви въпроси се задават. Да. Децата са тези, които подсказват какво да променим в нашите лекции, на какво да обърнем по-голямо внимание. Колко души сте ангажирани? Колко души сте екипа с тази екипа нелека задача? Трима души сме. Трима души сте. Да, госпожа Йовита Григорова. Но въвличате, ето казахте, и педагогически съветници. Да, можем да ги изберем. Те са нашите, госпожа Йовита Григорова и Ваня Кънева от Йовита Григорова от апелативна прокуратура, Ваня Кънева от икономическа полиция. Престъпления, които са
се занимава с икономически престъпления. Много е наясно. Тя е тази, която отговаря на по-специализираните въпроси, са свързани с киберпространството. Киберпространството, фишинг и така. Да. Фишинг. Да, то говори само за себе си. Нали? Как се улавят в крайна сметка. Така, да. Жертвите. Тя всъщност имаше много интелигентни въпроси, когато бяхме в математическа гимназия от децата, които изучават информатика. И разбира се, гледахме, слушахме, също се учим. И вие се учите в движение. Разбира се, така е. Това е нова територия, пак го повтаряме. Специализирана. И изключително силно и динамично развиваща се. Та наистина трябват доста усилия, за да се догонва. Да. И за да се изпревари, в крайна така сметка. Е. Проговорихме се, че трябва, може би, да направим и такива дискусии с родителите. Да, това с което също започнахме. Вероятно ще се подготвим и ще направим нещо такова през следващата година. Ние, разбира се, също трябва да се подготвим, да направим едно предварително проучване, да видим те на какво ниво са, какви познания имат, за да може да сформираме различни групи. И да видим какъв интерес ще има от страна на родителите и на учителите също. Благодаря ви. Аз съм сигурна, че всеки един от родителите, както и всеки един от нас, може би, може да научи нещо от подобна разяснителна кампания. Ние, възрастните, разбира се, можем да си потърсим и така информация сами, но при децата трябва да се отиде, при учениците трябва да се отиде с идея превенция, наистина, тъй като разбрахме вече от госпожа Десислава Василева какви са в момента най-често честите заплахи, опасностите от безконтролното общуване в интернет за децата и за учениците. Желая ви успех в тази кампания и се надявам отново да ни бъдете гости с резултати или да речем вече с бъдещата ви стратегия, да, за подобни кампании. Успех ви желая! Благодаря! Добро утро, Бургас! Ви казвам отново с утрешния блок на телевизия канал 0 в последния делничен ден, петък, 27 януари, както вече казах, леден и мразовит, както го предсказаха синоптиците. Тази сутрин в студиото ще си говорим с писателката Вида Буковинова. Използвам веднага да й честитя юбилея. Предстоящия юбилей. Предстоящия юбилей. Всъщност, госпожо Буковинова, първо, честит юбилей, да сте жива и здрава, но предстоящ юбилей няма. Цялата година е юбилейна. Щом е за вас кръгла годишнина, тази 2017-та, цялата има година... Има още цял месец. Да. Нека да не предвикваме съдбата. До рождения ден. Така че наистина очаквам. Години наред съм се готвила за този ден, ако Дядо Боже ми даде възможност, разбираш. И за сега това е привилегия да дочакаш такава възраст. Да сте жива и здрава, много добре изглеждате. Благодаря. И благодаря на всичко отгоре. Можете да бъдете пример за всички останали хора с огромната си енергия, творческа, защото поздравявам ви и за най-новата ви книга. Благодаря. Без корен. Веднага може да я покажем. Ето я тук. Аз я прочетох на електронен вариант, трябва да си призная. Но отново за пореден път, докосвайки книгата, се убеждавам колко по-различно е да я вземеш в ръцете си и да ти замирише на хартия. На хартия. На букви. На мастило. На мастило, на букви, на разказ. Много ме изненада, госпожо Буковинова, вашата нова книга. Защо? Корен. Защо ви изненада? Непозната Вида Буковинова, съвсем, да, различна. Абсолютно различна. Права съм, нали? Абсолютно, да. Абсолютно сте права. Защото, доколкото така обществеността ме познава в Бургас, аз съм известна като краевед, като историк. Имам написани над 13 книги на историческа тематика. От тях 3 генеалогия, родови изследвания. И за първи път навлязах в дебрите на билетристиката, нещо, което... през тия години съм писала някои разкази така под псевдонима Вида Парориска. Имам писано, нали, така, но повечето за вътрешна консумация, така. За удоволствие съм си писала, но никога не съм се занимавала с такова творчество. Не съм завършила български език и литература. Не познавам методите. Не Вие познавам... сте историк и философ. Аз съм историк, да. Да. Не познавам методите за писане на такъв вид произведение. Нито принципите.
Изобщо го пиша... Буковинова, колко го по... големите писатели са завършили? И има ли изобщо университет за писатели? Но това е един друг въпрос голям. Аз искам да ви уверя, че този първи опит се е получил изключително увлекателен. Признавам си също, че подходих с резерви малко, както може би всеки един обикновен човек, заради това, че очаквах една тежка тематика, натоварваща душевно, тъй като става въпрос за различните хора. Става въпрос за хората без корен, осиновените. Точно така. И за хората с някакви физически проблеми или специални нужди, изобщо различните от нас, които ние така натоварени в ежедневието си не обичаме много да поглеждаме. Изведнъж обаче какво се оказа, госпожо Буковинова? Аз видях едни щастливи хора, много често по-щастливи от нас самите. Как се случи да обърнете поглед към тях? Така. Моя живот извън работата, извън къщи, беше свързан и с хора, които имаха различни увреждания. Общувах с тях. Общувах с много семейства, които имат осиновени деца. Три деца са осиновени от моето село с моя помощ. Аз тогава работех в сферата на медицината. 20 години съм работила като медицинска сестра. И с моя помощ. Двете от осиновените деца не проявяваха интерес към миналото си, към корените си да питат. Към така наречените истински родители. Биологични родители, да, така. Да. Обаче първото, което взех на времето Диянка, която е прототип на, прототип на една Дани, от героините. Дани, на Дани, да, прототип на моята героиня тук, която е Дани. На мой първи братовчет, жена му беше тези, това заболяване, което има изкълчване на тазобедрената става, тя ми е героиня Калина. Точно така, тук, пострадала, нали, при раждане. Калина, тя е моя героиня. Дани, и аз почнах така да я наричам вече, Дани, постоянно ме атакуваше. Лелче, кажи ми коя майка ми. Кажи ми коя баща ми. Същите фрази ги прочетох. Абсолютно, едно към едно съм го предала това нещо. И тя беше повода. През тези много години, тя се е 45-6 годишна вече, точно както и романа започва така, да, не е било да не кажа, не искам да я нападам майка ми, да, не искам да я обиждам, просто искам да знам, че имам роднини. Просто искам да знам коя съм, това казва героинята и през целия роман търси корените си. През цялото време търси своите родители. А пренебрежението към хората, различните хора, прототипа ми е Христо Маринов, това е Михаил Берберов от село Горица. Почина преди 2-3 години. Всичко това е неговите спомени, които се съхраняват в държавен архив. Ползвали неговите документи? Спомени ги адаптирах като писма. За по-интересно. Да, адаптирах ги. Тази епистоларна част, поздравявам ви, много добре се благодаря. Получила размяната на кореспонденция, където хората вече от първо лице разказват така, да, преживяванията. Знаете ли, на млади години бях замислила епистоларен роман. Да. Аз много ги харесвам. Така. И имах много ухажори, като всяка млада жена. Като всяка млада жена. И бях се заделила най-интересните писма. И като започнах да им пиша на времето, в два екземпляра ги пишех писмата. Едните ги пазите за романа. За да остане при мене. Да. Нали? Защото бе го замислила той нещо. Наистина така, преди много, бех много чела години, някакъв да, френски писоларен роман, да, не помня автора. Чела, и под негово влияние, преди много младежки години беше той нещо и така нататък. Но съм много въздействащ. Така, обаче, при разни там истории, така, изчезнаха и писмата, и моите, и всичко и така. Тази идея ми възникна точно когато работех върху този роман. В Държавния архив, когато открихте тези не, писма също. Не, бехме, ако вие сте чели Дани, като да, заминава да, за София, да, вече да, за столицата с детето да, и Штандъжи, да, ходят на гости на Хрима. Така. Така. Това е наше посещение. Посетихме Бисерка Граматикова от краеведите, покойния Стоян Чора и Енчо Маринов. Не знам жив ли е то човек, какво е жив, да е жив и здрав. Нали? Така. Не сме се виждали много-много години. Мишо правеше 65 години. Ние с него до тогава поддържахме
кореспонденция, без да се познаваме. Да. Аз бих председател на Дружеството на краеведите, което го основахме 1991 година. И във връзка с 65 годишната направих една кампания, една акция. Всички интелектуалци та направиха дарение. Та събрахме пари, та отидахме да му занесеме парите и да го уважиме. Писаме тогава и във вестника, там под този повод негови материали и така нататък. Той отказа да ни приеме. Отказа да приеме подаръка? Не, отказа да приеме нас на гости. Ми вика, Буковинова, разрушен съм целия, доразруших се. Паднал и си да. Щупил ръката и не иска да ходиме. Да. Сега, вие, Дамян Дамянов, го знаете. Разбира се. Визията му. Да, така, и той да. Е също един от тези специални така, хора. Точно така, да. Значи, Мишо Берберов беше един Дамян Дамянов, но с прекрасно лице. Да, и нямаше проблеми в говора. Да, това беше разликата. Разлика. Но ние го прогитариме, то отидахме, то го видяхме. И всичко това, което е описано чрез моите героини, всъщност ние бехме тримата приятели, история. Които ходихме. Да. Но пак под формата на писмо го направих, за да бъде по-така. Повечето герои явно са да. Съществуващи, истински така, и, хора от и живота И Мишо тогава, като ходихме, ме помоли, изкара една папка и вика, Буковинова, моите материали, защото той беше журналист и така нататък, фотограф, се намират в държавен архив. Написал съм тук вече спомените си последно и ще те помоля да отидеш да ги занесеш, да ги прибавят към фонда ми в държавен архив. Но, прочети ги. И ако ти сметнеш нещо за интересно, ползвай го. Да, предостави. Точно право. Така. И аз тогава седнах на пишущата машина и направих извадки от това, което се намира в оригинал в държавния архив. И това, което се намираше при мен като извадки, което мислях да го направя като повест, посветено на, на Мишо. Само на него. Само да. На него, да. А всъщност се получи... Взех да го направи го аз, Нике. Както той беше заглавил победителката, богинята на победата. Да. И исках едно мнение. Направих дискетата и я занесах на Соня Кехлибарев в библиотеката, с която сме приятелки. Да види да каже едно мнение да каже. Да, разбира се. Тя го прегледа и вика, не си влязла в кожата на героя си. Точно тези думи употреби. Аз бях употребила и псевдоними за хората, които там... собственика на керамичната фабрика. Абе, до кога ще и пазим тия хора, казвам, бе? Назови си всичките имена, бе. Вика, като документално добре, обаче, викам, благодаря ти за мнението. И си взех аз дискетата, при мен си бяха и другите ръкописни материали, и тогава, като започнах да пиша този роман, и тръгната реших, не спря. Да, тръгната реших, не спря. За три месеца сте За три месеца го направих. Много бързо това значи, ето, видяха зрителите какъв обем, как е възможно. Вижте какво. То в мен зрееше много години. Да, това е по-важното. Аз увода и края го знаех. Да. Знае го как ще започне, как ще завърши. Нужни ми беха хора от пълнота. Точно. Ми беше нужна, за да стигна до този край. За да оживее. Сега, фактически, аз започнах най-напред. 11-та година си една ми замина за Германия. Като лекар там да работя. Семейство си замина. 11-та година. И под влияние на това, когато той замина, нали, малко така носталгия и така нататък, от един път започнах да се занимавам фактически от преди 30 години. Неочаквана среща с чужденеца. От втората глава, тук на третия раздел. Започнах да пиша под влияние на това, когато си не беше в Германия. И с германски имена, питай го, кажи ми някое германско име. Внукът ми беше в немската гимназия, Митко, кажи ми някое германско име, бе, баба. Взех да чета литература, там да се потопя малко в тая атмосфера и така нататък. Та, през цялата 13-та година аз пишех едновременно тези момент там, нали, за в Германия, детето осиновено в Германия и речник на странджинските диалектни думи, който бях започнал преди 15 години и го има в тетрадки.
Да, вие дори отбелязахте, че като преподавател много често сте използвали странженския фолклор, да, и шеги, така, за да разсейвате студентите. Има ги в тетрадки и тези тетрадки бих ги вържала на кръще и бих писала моите потомци, ако искат да разчитат моите иероглифи. Да. Обаче от един път... Изведнъж всичко това се събра. От един път, да, реших я да взема, аз да го запаметя в свободното време в компютъра и започнах странджански диалектни думи, тълковия речник, от тетрадките да там. И редувах. Като ми омръзне да пиша речника, почвам тук да се занимавам. Да. Той нещо до към края на 13-14 година. 2013-14. Така, 15-та година, да, в началото на януари месец, гледах едно предаване, по кой канал, не помня, за деца, които търсят родителите си. Мисля, че и аз го гледах това предаване. И за хора с неравностойно положение. Да. Плаках. И от един път ми штракна. Крайно време е да започна да го направя аз това нещо. И всичко това и да се обедини. Просто в мене тези неща бяха натрупани. На лятието, казвате вие писателите, като пишете. На лято ми беше в мозъка това нещо. Да. На лято беше. И като започнах тогава, денем, нощем, моите герои се явяват. Аз и другите книги, историческите, нямам план предварително. Да. Не знам как съм устроена, но аз никога не пиша така наречения тематико-структурен план. Да. В момента ми се ражда главата, в момента ми се ражда образа, идеята и казвам това заглавие, това заглавие и така. Така, няколко и... поколения проследявате. Значи от 30-те години, когато Миша е роден, да, да проследявам неговото детство там, чрез писмата, нали? В Гориса, този инвалида, който да, е журналиста, който е, до към последните години, тук 13-та година. Значи, фактически, моя милост, без да се усети, защото аз не знаех какво, близките ми не знаеха, никой не знаеше, че аз пиша такова нещо. Никой не знаеше. Без да се усети, аз съм ухванала живота от три исторически епохи, да се каже. Да. Капитализма, периода на социализма, перипетиите, тревогите, успехите, неуспехите и така нататък. И демокрацията. И вече, така наречената. То така наречена демокрация, преход, там вече университетите, там учат свободните, да, университети и така нататък. Но той нещо аз несъзнателно го правях. Следвате някакъв вътрешен път. Точно така. Нещо, героите ви водят. Нещо вътрешно, да, нещо. Имах само една малка ученическа тетрадка от лява страна на компютъра, като някой герой, като ми дойде, да пише името, за да не го забравя. Той си идва с името. Той си идва с името. И с това какво ще представлява? А колко процента са реалните хора? Абсолютно всичко. Всички 90 на 100. Да. За всеки образ стои прототип. Да. Но за формирането на един прототип, както се улавям сега вече, използвам няколко прототипа събира, за да формирам. Събирателни образи. Например, в детската възраст един пример имам. Да. Младежката, зряла възраст и както е Лиляна, да кажа, моята главна героиня. Това е моята учителка по история в Малко Търново. Да. Тя? Другарката Стоянова. Да. Да. Лиляна, да, малкото име не мога, Стоянова, другарката Стоянова беше. Вероятно знакова фигура в живота ми, ами да, която да, сте превърнали да, в... Дълбока следа остави тя в живота ми. Да. И стана героиня. Много силен характер, и стана, да, така, много интересен образа характер на Иван Митев. Физическият му тип е от един мой учител от прогимназията, който бе в граматиково учител. Иван Камбуров се казваше. И предаваше и физкултура. Строен, красив, хубав мъж. Да. Всички момичета бяха влюбени в него. И младите учителки. Аз бях дете тогава, прогимназията. Този физически тип. Да. Но живота, това, което той прави, е друг пак от мой познат, който се развива и така нататък. Така че няколко прототипа използвам за формирането на един образ. Точно така, и са се получили наистина едни пълнокръвни, пълноценни, истински хора, които въздействат, уверявам ви, така заживяваш с тях, с техните съдби. Едно нещо обаче, госпожо Буковинова, ме притеснява. Кажете. Ами, някак си много са добри хората във вашия роман, бе, госпожо Буковинова. Пък аз наоколо, около себе си не виждам чак толкова добри хора. Едни наистина силни личности, с много ценности, с високи стойности, хора, които се умяват да бъдат щастливи. Къде са тия хора, бе, госпожо Буковинова? Къде вижте, са вече? Вижте това какво е един отминал стар свят ли е? Не.
Може би времето формира хората, нали? Да. Но ние се променяме с времето. Както е казал Левски, ние сме в него и той е в нас. Така, обаче, за да бъдеш добър, това трябва сърцето да ти го иска. По сърце да си добър. Нека сега да вземе моята героиня Дани. Дани, да. Така. Тя постоянно ми плаче, вика, чии грехове изплащам, Лелео? Каква е моята карма, виждате какво? Едно да, към едно като... нейния живот тук отразя. Първо, нали, осиновена, след това детенцето и се ражда с... Така, баща ги умира, майки ги умира, постава да, си рак и, тежка съдба. И така нататък. Така. Откъде? Сега, майки и баща и са прокълнати с собствените им родители. Биологичните им родители. Защото биологичният ги баща Иван Митев, моя герой, който е тук, което също истински случай, абсолютно истински случай. Човек, който умори цяло семейство, едно към едно, така, осъзнава какво е направил. Но прокълнат от майка, от баща, от селото, от близките на злочестените момичета, всички много-много клетви. Майката на Лиляна също прокълнава, която живее в патриархално общество и не може да приеме дъщеря ѝ за срам да стане там пред хората и така нататък. Тоест има една така, двойно кармична обремененост. Да, точно така. Така както плача моята героиня, че и грехове изплащам. Кармиш обаче, тя възприела интелигентността, добротата на родителите си. На вече тези, които я отглеждат. Така. Да. На които отглеждат и на биологичните родители, които осъзнава своите грешки. Т.е. способни са на такова нещо, на разкаяние. Не всеки е способен. Разкаиват се. Точно това. Искам да обърна внимание. Това е разкаивайте се. Прощавайте. Прощавайте. Няма безгрешен човек. Всеки греши. Както казвам, думи, слова, смисъл и така нататък. Но нека да имаме добри сърца да прощаваме. Бог е този, който решава кой с какво да го накаже и така нататък. Да. От тук идва добротата. Искам да обърна внимание на това. Значи, Дани, благодарение на добрите качества, положителните ценности, които тя е наследила от биологичните си родители. На тези, защото, виждаш, преобразява се Иван, преобразява се и Лиляна. Смиряват се, те се смиряват да, и правят добро вече. Да. Да. Попада в такова семейство. Инвалид майката. Бащата обикновен дърводелец. Умира млад. Борба. Майката отива да работи в болница, за да може да оцелее. Не иска да я приемат там. Да, там срещаме и един така... жесток свят. Жесток характер пък на героинята, която... Жесток характер, тази отрицателната... Имаме и отрицателна, отрицателната героиня, там, която... Аз пък къде в онкологията, не в онкология, в друг... Също аз, като млада сестра работех, замествах по много отделения, а тук в онкология вече в зряла възраст съм била. А като млада сестра работех във вътрешно, в нервно и така нататък. Там бях отидах млада, 20 и няколко годишна, а работех с 40 и няколко годишни жени, сестри, които ми завиждаха. И ме правяха тия мръсоти, които са описани там. На мен ми се случиха всичките в тези отделения, където работех там. Но като отидах в онкология, заварих друга среда. Може би, там хора... Смъртът е винаги пред очите. Страданието. Страданието. Не може да не страдаш ти, като видиш един човек, че ти вика, сестро, помоги ми. Това облагородява ли? Не знам. Облагородява. Казва, мъката. Този, който не е страдал, но не е защо? Способен на състрадание. Но защо да чакаме да пострадаме? Да, и аз си задавам този въпрос. Защо да чакаме да пострадаме, тогава да се обърнем, да станем добри? И тогава да станем човечни. Да. Защо? Казваме, като сме болни, казваме, Господи, защо ме наказа? Господи, защо съм болна? А когато съм добре, ще не му кажа, Господи, благодаря. Ето какво забравяме. Това забравяме. Това забравяме, миличка. Това забравяме. Значи... На какво друго ни учат вашите герои да не го забравяме? Моите герои може да научат всеки на нещо много важно. Да завистта да изкоренят от себе си. Да не завиждат на близкия човек за това, че е успял. А да се радва с него. И да може да черпи опит от този човек, да постигне и той това.
А не да му прави мръсоти, както пред отчетката на моята, на моята героина Лиляна Ирена. И те е прототипен образ, едно към едно. Да. Само, че от няколко там събрани и така, от няколко прототипа събрани и така нататък. Да. Ето това е. Просто тази завист и тези, това клюкарство, интриганство, както казах... Желание да навредиш. Клюката пълзи, истината хвърчи. Да. Айде сега. Тя е по-трудно уловима, истината. Значи, клюката е като троскота. Да. Пуска корени навсякъде. Обзема те отвсякъде. Може да те унищожи. Аз го кажа, а пък ти се оправи. Не става така. Духовните рани. Лиляна, сърцето ми кръв капе, когато казва. Раната, която не се вижда, която нанесла нейната майка с нейното патриархално разбиране заради хората да живее. Сестра и казва, какво направи с детето си? Защо така постъпи? Тя дойде поплача на рамото, а ти изгони. И ето другия компромис в семейството. Майките да не отблъскват децата си. Независимо какво са направили. Каквото и ще да е направило детето, то ти е дете. Той не е място на комшията. Ще прилича или на тебе, или на мъжете, или на брати, на сестрите, на чинка, на леля, калеко и така нататък. Това е не от някъде е дошло. Или пък грешка във възпитанието. Айде! Точно така. Винаги, грешка във възпитанието. Винаги причината е в родителите. Аз винаги съм го подчертавала. Не може така. Детето е дете. Сгрешил. Ученик ли било, какво било? Шамарите. Не става така тая работа. Знаете ли, ние с отец Захари, като ходиме на експедиция, тук последно, тук биографията ми пише, че с него 12 години сме били, имаме издадени много сборници. 12 сборника имаме издадени, които аз съм редактор, и така нататък. И Милка Бихлюмова. Ходиме в края на 30 август, заминаваме и там до 10 септември. Последните години по 5 дена бехме до Малка Богородица. Та, Малка Богородица хващаме на село, като сме. Къде? В 4 села сме ходили. В 4 села. Ли е, къде е Странджа, това? Значи. Да. Три години бехме в село Кирово, Грудовска община. Да. Три години бехме в село Калово, Малко Търновско, в село Близнак и село Стоилово. И вече оттам аз се оттегли, защото вече по различни причини и така. Та, когато бехме в тези села, ходим там, където има църква, това са православни експедиции. Да. Църковно служение. Сутрин служба, вечер служба. Децата ги учиме да се вечерковяват. Така. Бабите в селата знаеха, че попа е в селото. И почнаха да идват на църква заедно с нас. И като не бежеше Богородица, три дена постехме целия екип заедно с учениците. И съобщаваме на бабите. Това е за 15 август. За голямо... Не за 15 август, за 8 август. Малка Богородица. А, за малка Богородица. А 15 е голяма. За малка, да. Рождението на Богородица. Да. Който иска да вземе причастие, да пости и да дойде на Богородица, така. Най-напред минаваха учениците да се изповядват. Един момент, много важен ще ви кажа, нашите не знае да се изповядват нашите хора. Мисля, че само католиците. Не, само католиците, като гледат там преградено зад мрежата. Да, по филмите, да. Оттатък по филмите, тя плаче и казва... Православието е по-различно. А, така, сега. Православието си заставаш през свещеника. Да. Така, и разказваш това, което тебе ти тежи на душата и мислиш, че си сгрешил или си нарушил спокойствието на някого. Така, най-пред минаваха учениците да се изповядват, после минавахме ние, учителите, и след това от селото, жените, които идваха, за да вземем причастие на следващия ден. Аз, когато отидах, в кое село беше, не помня, след учениците първо отидах. Отец Захари е на хавлия на кърпа, имаше, ми дава кърпата. Буковина, ма пипни тая кърпа. Пипна, ама тя мокра и я пуснах. Да, мокра е. От какво е мокра? От сълзите на учениците. Родители, вашите деца не споделят с вас, защото вие не ги предразполагате. Влезте в тяхната душа. Идете, върнете се във вашето... Нека детето във вас да проговори. Детето! Представи си ти, че си на 15 години или 16 години. Какво се прави от ти тогава? Докато не проговори детето в родителя, той не може да разбере собственото си дете.
Отец Захари, сладкодумен, който го познава, предразполага децата и накрая и реват, изповядват се основното. Мама и татко, бърза от работа, дай да им бележника, какви бележки имаш? А, те ли? Ми ти само ходиш, ти само не четеш, така нататък. Наказан, ще те лиша от джобни пари, няма да гледаш телевизия, няма да ще има. Никой не попита, защо днеска получи тая слаба оценка? Нещо притеснен ли беше? Не можа да четеш ли? Нещо ти липсва ли? Няма такова нещо. Ето, той нещо от тези Захари го констатира във всички експедиции, на които бехме. Липсата на контакт на родителите с децата. И оттам идва възпитанието. Оттам идва и агресията. И оттам идва и агресията. Оттам идва агресията. Много, много са въпросителните, които поставяте, госпожо Буковинова. Има и отговори, разбира се, в книгата. Има и отговори в книгата, но винаги, в крайна сметка, оставя отвореното послание към всеки един, който може да намери в тази книга своята истина. Така е. Искам аз обаче така към края на разговора ни да ви попитам, учат ли ни нас вашите герои и да обичаме повече живота? Защото те наистина са много изстрадали с проблеми, но като че ли повече от нас ценят живота? Тези, които имат физически недостатъци, независимо какъв, дали не може да върви, аз бех направила и една схема, обаче не намери място в книгата, защото ще да се отрежни и без това стана голяма, на бастуните. Просто Мишо ми беше пред очите, когато ни изпращаше, когато ходихме на гости, така с двата бастуна, с двете патерици, така. Той нещо, аз взех и го нарисувах. С двата бастуна, така. Изкривените ръце, крака, деформираните и така нататък. И неговите думи. Който ходи, иска да хвърчи, да лети. Който не може, стъпка по стъпка. Това да е. Направи. Поне стъпка по стъпка да направи. Стъпка по стъпка. И той нещо и в романа. Да. Когато му правят рождение ден, когато го подготвя, за да отиде, как му помага медицинската сестра, в онкология, там всъщност старшата сестра Иванова ми е приятелка, което с името си тук. Да. Така че... Много са посланията на книгата. Много са посланията. Това да обобщим. Само че няма смисъл да разказваме повече. Нека поканим хората кога ще бъде официалното и представяне. Ще има ли официално представяне? Да. Тук мога отново да покажа книгата. Тя е на издателство Знаци. И виждате какво приятно цветно оформление има. Много е приятно да я държиш, въпреки че е доста обемна, не е тежка. И удоволствието с контакта, аз винаги съм го подчертавала, удоволствието с контакта от една книга, от тези цветове, които наистина ни връщат към природата, към корена ни, цветовете на книгата Без корен на Вида Буковинова. Премиерата, да, премиерата ще бъде, има още доста време, на 9 март в научната читалня Пео Яворов зад Свободния университет от 18 часа. Входът ще е свободен. Аз искам да благодаря на издателство Знаци и лично на госпожа Румяна Емалоиди. И аз си благодаря, че ми се действа да ви поканя тук в студиото. Която е и редактор и положи много усилия, защото имаше още 100 страници към тая книга. Да. Трябваше така, нали, да може да я адаптираме. Даже да. По едно време мислиме да направим в две части. Обаче после решихме така. И художественото оформление също е на издателство Знаци, което също така много благодаря. И както виждам, всички я харесват. Много да, добре много оформена. Е приятна, много, да. Много добре. Има съвременен да. Вид. Така, книгата се продава в книжарница Дел Конте, която се намира Само срещу... да не ни глобят за реклама, но хората, които искат да я открият, да. Могат да се обърнат и към издателството, да. И във Facebook страницата. Добре. И така нататък. Извинявайте, аз не ви знам Няма правилата. Проблем. Не се притеснявайте, това са рисковете на живото предаване. Но аз всъщност с това мога да завърша. Че това е един прекрасен подарък от госпожа Вида Буковинова. Не казахме досега, че е 80
годишен юбилей отбелязва тя. Аз обаче много държа да го кажа, госпожо Буковинова, защото дай Боже на всички ни така да изглеждаме като вас. Благодаря. Вашата страст и темперамент да имаме и вашето желание да творите. Знаете ли? И на тези години и за напред. Благодаря. Когато озрявеше идеята ми, беше на Богоявление, като ходих на църквата Свети Марилски. Отец Димо, аз с него всичко си споделям, той е много интелигентен човек. И му казах, отче, имам една идея, искам да ме благословите. Да. Какво буквено? Мина така и така, така и така, смятам да я направя. Благославям те, с тежка задача се заела. Да, така че имам и духовното благословение. Може би и за това, за толкова кратко време, за около 3 месеца и половина, аз написах. Да, с такава лекота, защото имам Божието благословение. И защото аз от тази книга няма да печеля. Моето семейство я спонсорира. Сина ми и дъщерята. Вие сами си я издавате. Сами издаваме. И парите, които от продаването ще се съберат, колкото продавам тогава, с благотворителна цел. С Румяна сме говорили, имануиди, да видим там, да отидем, колкото пари там се събира, нали, дай Боже да се продадат повече книги, да ги дарим на някой човек, който има нужда от помощ. Така че с благотворителна цел. И когато започнах да пиша идеята, още когато ми озря, викам, ако успея да я направя до юбилея, ще бъде юбилейна книга. И слава Богу. Аз мисля, че тя е юбилейна, защото цялата ви година е юбилейна, да сте жива и здрава. Благодаря. Още веднъж препоръчвам книгата, защото вече я прочетох, макар и така по ускорен начин, но демонстрирах, че сега доста добре. Сега ще ви оставя да я четете на спокойно. Благодаря. Има и друг кандидат вече да я чете. Нашия оператор на пулт Теодора Димова, която е всъщност един много запален книголюбител. Добре. И с удоволствие ще се възползва. Да я прочете първа. Радвам Желая ви здраве, на добър час. Благодаря. На вашата нова книга.